банската пътека, долу-горе до Елити. През един е кой да му се върви и се качи горе на Елити. Слука! Ай, Слука, дай това! Добро утро! Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се на лов в село Бяга. Аз малко се пообърках с колегата, понеже взех неговите реплики. Давам ви го на лов с Георги Котларов. Да. Здравейте ви, уважаеми зрители, от мен Георги Котларов. За да разберете повече за лова, който ще проведем днес в село Бяга и на гости на дружинката на село Бяга, това е господин Атанас Илиев, председател на дружинката. Вие го знаете, ако сте гледали преди Хобби ТВ, но днеска сме в канала на, по-точно нашия канал, нали, на всички колеги ловци, колежки и колеги ловци. Как се справите, моето момче, до момента? Нещо така, гледам те притеснен, причерменя нещо, отделя на прижалтя. До момента се справяме доста зле. Защо? Защото лов има, ловци няма. Добре, днеска сме... Коя дата сме днеска? Че аз забравих. Днеска сме 8 октомври, събота, 2022 година. Да се надяваме, че убием най-малко... Едно. Към едно прасе. Най-малко към едно прасе ще ударим, да има слука. Разбрали сме с колегите, всеки момент очакваме и ви кажете да почнат да пуснат кущата. Редим се по посидите и... Едно, да направим едно разяснение. Вие тук с кои други дружинки граничите? Граничим с дружинката на Брацигово. Ето тук се пада Козарско и долу до реката Сеспирихо. Сеспирихо? А да. Тук от тази страна, в ляво, Капитана, имате ли нещо? Да, имам граничим с дружинките на Капитана и Радилово. От другата страна. Наблюдението до момента какво? Наблюдението до момента е много гъсто. Предупредил съм колегите да внимават как се пука. И по какво се стреля. Ясно видима цел всичко, как се молите. Защото да не стане беля, това е най-важното. От тук нататък ще си проличи. А ще направиш миналата седмица, да. На първи, когато се открил лова, лигнах кучите едно голямо прасе. Мина през Козарско, отиде в Жребичко, колегите ни го устреляха. И го почерпиха. Така, пратиха благодарствено писмо, като SMS. Дойде. Благодарим ви, така и така, всичко беше окей. Би ли стимулирал, нали, зрителите на нашия канал да се абонират за канала, да оставят там по един лайк ли? Нали, така, точно така, харесвайте. Лова е хобби, което е незаменимо. Редим пушките и дано да им изтук. Чакай, искам да направим. Да. Искам да кажа на зрителите, че абонирането е напълно безплатно. Абонирането е напълно безплатно. Гледайте канала на Лов с Георги Котларов, за да имате слука. И с Атанас Илиев да има повече емоции и шигички, и закачки. Точно така. Благодаря. Късмет на слука. Благодаря.
Най-вероятно кучето е един хищник. Надолу по посилите ни са пука. Обаждат още кучетата. Изчакваме викачите, докато ни излезат. И тихо, кротко, дано да има слуга. Сега митто се обаче, разбирате, едни ще пускат от живко кучета, едни ще пускат от това. Аз ще следна чак долу. Аз някой ще пуска ли тук? Таско, митто сега ще дойде да вземи кучката. Сега митто ще дойде да вземи кучката и се разбира, ви кажа, че от високото напрежение се пускат кучетата и от живко и от куповите камъни. Ние тогава да оставим двама викачи или от нас да останат? Те сега дойде се разберат викачите. Другите варим на червене. Така, другите на червене, аз ако искате да изчакам на огина. Ами чакай. Да, там се чакаме и се разпределим. Така, се чакаме на огина тогава, айде. Други всички пушки там и оттам се разпределим. Уважаеми зрители, продължаваме обхождането на ловните полета на дружинка Бяга. Първа гонка, нищо. За съжаление, колегите къде са тук наоколо, както казах, Козарско, дори брат си го освобождах на един познат приятел, ловец. И там нищо не са намерени. Ако искате да нагледате, абонирайте се за канала и другото, което е напълно безплатно, защото някои от колегите сутринта, като дойдохме тук, колко се плаща, не се плаща. Влизате си в YouTube. На лоса Гюри Котларов и там излиза отдолу, така ми казаха да излиза, но не абонирай се, натискайте го и се абонирате. Защото последствие разбрахме, че имало някаква конкуренция между Facebook и YouTube, защото гледаме, че във Facebook има доста харесвания, доста преглеждания, но това не излиза в YouTube. А така че за да се абонирате, влизате си директно в YouTube и се абонирате. Ако ви хареса, естествено. Ако не ви хареса, не се абонирайте. Така, уважаеми родители, до момента искам да направим едно разяснение какво, що и как протича лова. Лова протича, днеска сме, както казал Деви Наско Атанасилиев, председател на дружинката, днеска сме 8 октомври, аз имам чувство, че сме 8 юли,
поради тази жега и преди малко видяхте тук къде дойде кучето за валиката, защото ние сме тук на границата, да направя едно уточнение, ние сме на границата между това бяга тук в ляво от мен, а от тук в дясно от мен е ловното поле на колегите от Брацигово, ловна дружинка Брацигово. И то звяр, къде ми е преди малко, видяхте за какво става дума, изкарва един такъв език и отива, има две блата Брацигово, едното беше Бурово блато, другото му забравих името, ще ви държа. Просто момчето отиде там да се напие вода, защото едва ми издържа. Ако беше Камила, можеше да продължи, ама все пак кученци. И той, искам да кажа, че той е майстора шампиона или по-точно така наречена майстор свинар. Ама що ми той нищо не гони. Но за сметка на това, комари колкото искате, тук малко течение, ма иначе вода е както бяхме там в Дабака. Дори самият оператор беше напълнил ушите с комари, щял да ги носи в Стара Загора, там е Добрин Кръстев, да смесат кръвта малко с тези бяшките комари, с Стара Загора, и тогава стават вълча порода. Там идвам, аз идвам от това до тук, това жълто съм една от идея нашия към Бурово блато, а на фургона къде? А? На фургона. Трябва ли да ходим къде? Да, тук е. Те ще минат от тук. Ама тъй като нас е покрада, че една жилто куче било някакъв лайл на мостоп. Лела е. Те ще погаха ли го? Не е било да нема. А? Не е било да нема. На Лидич? Не, не си че ми се казва ни пресекал. Кога не трябва ти вия? Минат вземете да си ги чиши до как? Не сега, а не ме рикам да ти виж там. Не съм покрой. А така бе? Уважаеми министри, тук вътре се колега каза, че не било на реката да събираш камъни, те са били, нали, под бройки, така че. Ама поле камъни има много. Камъни има... Да, няма проблем. Така, уважаеми зрители, наблюдавате или по-точно наблюдавате реален лов на дива свиня, чакал, хищник, какво се сети там, лисици, тем подобни, макар че днеска нищо не излена поради високи температури. В момента Атанас Илиев ме изпримчи тук на 32 градуса от ДБ, сега в момента 34, нищо че не съм потен, аз допреди малко бях тук на сянка. Но на фона на колегите, които се стягат багажа, отиват да правят веселата част, защото след всеки лов, успешен и успешен, съм получавам подобаващо приключване на лова за деня. Да си караме реален лов. Има ли? Има. Ако има, избяга пак до всичко хубаво. Но това си е емоцията, кучетата, приятелите и така наречените бъзици. За да разбирате още един път за нашия лов или по-точно за нашето хоби. За ловът в момента, реален лов, абонирайте се на нашия канал в YouTube. Благодаря ви много!